Водо, поздравления, притесних се да не настинеш, особено така и по чорапи са. Водо, очаквахме първо поздравление наистина за всичко, което направихте. Очаквахме на теб да ти бъде най-трудно, но все пак как видя този матч? Позапалиха ти като че ли ръкавиците, както обичаме да казваме? И така вихрушка не ме е вяла, често казано, и то доста време. Не мога така матч, особено с Лудогорец, такъв матч не сме имали. Така връщам лентата назад. Играхме и миналата година доста така сериозни двубой, но толкова тежък двубой с толкова работа за целият отбор в защита и за мен не се сещам. Но очаквахме го. Все пак това е Реал Мадрид. Няма какво се заблуждаваме. Най-добрият отбор в света в този етап. Особено след изгонването на Марселиньо, вече стана наистина много, много тежко, но все пак аз смятам, че не изпаднахме в глуха защита и така се опитахме да играем в футбол и имахме, мога да кажа така, няколко положения на контратака, които ако бяхме така комуникирали по-добре, можеше и да успеем и да отбележим гол, но все пак аз съм горд с моите съотборници и с всички, които работиме в този клуб, с постигнато тази година и с представянето ни дори в днешния двубой. Няма как да не си горд, разбира се, но все пак смяташ ли, че имаше нещо, което можеше да се получи по-добре? Ами, по принцип ни вкараха 3 гола от статични положения. Реално погледнато, и Дуспата дойде след статично положение, след корнер. Може би там изпитахме слабост, което може би не е нормално за матч от такъв ранг. Но все пак за първо ние сме шампионска лига. Смятам, че вече следващия път, когато ни се отдаде възможност, дай Боже да е следващата година, ще бъдем доста подготвени и ще можем да реагираме срещу големите отбори още по-адекватно. Като говориш за следващата година, няма как и играта ти тази вечер да не е направила впечатление. Говори се за голям интерес постоянно към теб